Ми още в началото, когато ме приеха, примерно една-две седмици след това, направих тимбилдинг. И идеята беше да се запознаем с всичките ни нови колеги, при което ние трябваше да има момчета, момичета в един отбор, но нашия отбор беше единствения, в който имаше само момчета. И някои от игрите бяха малко по-интимни, като трябваше колкото се може повече хора да се прекарат през един обръч. И когато четири момчета по над 80-90 кг се опитат да се набутат, да минат през един обръч, стават малко... Когато бях асистент и ние събирахме някои от студентите да им помагаме. И в повечето случаи студентите не идват подготвени по никакъв начин и очакват ние да им водим лекция. И аз обяснявах какво са форцикли и условните оператори, при което обясних форцикъл, всичко, и сейлс, как се използва, модула. Попитах ги, разбрахте ли? Разбрахме. Повторете, те повториха. При което казах, нали, хайде сега намерете ми всичките нечетни числа и ги изпишете на конзолата с отрицателен знак. И остави ги, след може би 5 минути аз се връщам и гледам как едно от момчета беше направило невъзможното. Беше завъртял форцикъл. Безкрайен форцикъл. При което форцикъл, както повечето знаят, той е имал определен брой въртения. И не можах да разбера как беше измислил да завърти безкрайен форцикъл. Честно казано, не бих си дал някаква препоръка, която да не съм я изпълнил вече, защото аз си казах, че няма да се отказвам колкото и трудно да става. И наистина с времето влизаш, нещата стават все по-трудни, но аз знаех, че има смисъл да се опитвам да решавам, да четея, да гледам, защото тук в софтуера ни дават знание, което ние трябва да решим какво ще правим с него. Дали ще се възползваме от него или просто ще го захвърлим настрани и ще се обърнем и ще пробваме с нещо друго.